Един от най-големите уроци в живота е, че хората не постигат своите цели, защото не вярват, че ги заслужават. Много е лесно да мечтаеш за това, което искаш, но между теб и целта ти стои огромно количество работа, промяна, усилия, които трябва да положиш. Тази промяна е това, което ще ти позволи да станеш човека, когото си създаден да бъдеш. Щастлив, удовлетворен, успешен. Но за да стигнеш до този момент, трябва да повярваш в себе си и да положиш усилия да станеш тази версия на себе си, която отговаря на целите ти. Това не е просто мечта. Това е пътят към постигането на онзи живот, който винаги си искал. Върху какво работиш днес? Каква е стъпката, която ще те приближи до истинското ти аз? Сподели в коментарите. Всичко започва от там, където си днес и зависи само от твоето желание за промяна. Последвай нагоре и напред, за да получаваш още от същото съдържание всеки ден.